Здравейте отново с вашите въпроси, скъпи приятели. Пламен Гицов повдига една интересна тема и пита защо в крайна сметка състезанията не се заснемат отгоре за по-добра преценка при конфликтните ситуации, защото се вижда много по-ясно какво точно се случва. При днешните развити технологии не е ли възможно в крайна сметка да се осигури 100% заснемане на състезанието отгоре с дронове, стационарни камери, да се взимат по-точни решения при конфликтни ситуации. Значи, рейс контрола разполага с много повече камери от това, което ние имаме на разположение. Дори когато се дават няколко повторения, те не са всички кадри, с които рейс контрола разполага тогава, когато взима едно или друго решение. Не съм 100% сигурен, но мисля, че действително голяма част от състезанията се заснемат през цялото време с хеликоптер, който се движи над пистата, и една конфликтна ситуация би трябвало да бъде записана и от камерата, която се намира в въпросното летателно средство над трасето. Сега дали това могат да бъдат скоро дронове, вероятно. И те ще дават една допълнителна картина към действително всяка една ситуация на пистата. Режисьора на предаванията е този, който решава от коя гледна точка да следи случващото се в конкретното състезание, но рейс контрола разполага с много повече камери в хода на самата надпревара и си мисля, че не би трябвало да е проблем действително разглеждането на всичко и от тази камера, ако приемам, че тя естествено трябва да работи през цялото време и да следи всичко, което става на пистата. Въпросът и проблема е в това, че ако тя концентрира вниманието си примерно в някакъв двубой, който е в челото, може да се изпусне събитие, което е в дъното на колоната. Все пак те в един момент се разкъсват и да изпратиш пък няколко така летателни средства над трасето също е доста проблематично. И това може би е въпрос на една бъдеща преценка. Но тогава, когато те имат кадри от дадена ситуация отгоре, ги използват за взимането на решения. Но да, технологиите се развиват, кой знае, съвсем скоро може да има и някакво сателитно заснемане на всеки един метър от пистата и там да следим точно кой какво е направил, извън камерите над главата и в крайна сметка действията, които сме проследили от останалите гледни точки. Развитието не спира и си мисля, че съвсем скоро ще бъде включена и тази така тема, гледна точка към всичко това, което става на пистата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.